I ovdje stoji kule lopate. Здрасте. Вижте, защо казвам здрасте, по-друго се бях наричал. Ти ли се сетила тъй да го малко по-слушай. Няма да стане всичките както и как да се взема за вие подреди. На здраве. Айде се щупи. Айде. На здраве. На здраве.
плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, Исус. Света Мария, Майко Божия, моли се за нас грешници, сега и на смъртния ни час. Амин. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, Както беше в начало, сега и всякога и във веки веков. Амин. О, Исусе, опрости ни греховете, запази ни от адския огън, заведи всички души в небето, особено тези, които се нуждаят най-много от Твоето милосърдие. На втората славна тайна да размислим възнесението на Исуса в небето. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Радвай се, благодатна Мария, Господ е с Тебе, благословена си Ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба,